Здравейте, приятели! Мина една седмица от последната класация за навиците. И мисля, че е време да изпъкнем с още една класация за колите. Преди 2 години направих една класация за най-бързите коли в света. Този път ще специализираме и ще направим топ 5 факта за дадена марка кола. Този път обаче ще определим дадената марка по по-различен начин, а именно с колелото на късмет. Нека да го завъртим. Сложил съм марките Пагани, Koenigsegg, Bugatti, McLaren и Lamborghini. Нека да видим коя марка ще се падне. Завърта се. И, приятели, падна се Lamborghini, както виждате на екрана. Очаквайте нова класация с Lamborghini. Тази италианска марка ще ви шокира. Видеото ще излезе в неделя вечерта. Очаквам ви в моя канал.